Замислял ли си се някога колко много може да каже един подарък? Не чрез думите, а чрез усещането, което оставя. Подаръкът е малък жест, но понякога в него се крие цял свят. Свят на любов, благодарност, внимание и грижа. В Art Gift Decor вярват, че най-ценните подаръци са тези, които докосват сърцето. Те не се забравят, защото носят със себе си частица от теб. Твоята емоция, твоята мисъл, твоята обич. Всяко изделие, което създават, е ръчно изработено с внимание към всеки един детайл, с търпение и любов. Не просто предмет, а послание. Послание, което казва: ти си важен за мен. Мислих за теб, когато го избирах. Искам да запомниш този момент. Представи си как очите на любим човек светват, когато отвори кутията и открие вътре нещо специално. Нещо, което не е просто красиво, а носи смисъл. Това е силата на подаръка, който не е стандартен, а личен. Това е магията, която прави възможна да дариш радост, която остава дълго след като празникът свърши. В техните творения вплитат емоция, защото знаят, че най-голямата стойност на един подарък е не цената, а усмивката, която предизвиква. Те създават онези малки чудеса, които превръщат обикновен ден в спомен, който се пази завинаги. Защото когато поднесеш подарък от Art Gift Decor, ти не подаряваш просто декорация. Ти даряваш усещане. Ти подаряваш история. Ти подаряваш частица от сърцето си. Art Gift Decor. Изкуството да даряваш емоция.